Добре, отговарям на първия въпрос за коментарите от ръководителя на групата на ДПС. Не смятам, че трябва да отговарям на всички глупости, които се говорят в публичното пространство. По втория въпрос, какво стана вчера? Нека да бъде ясно, че с избора на този подуправител бяха нарушени два принципа. Първият е, че не позволяваме да бъдат назначени на ключови места хора, които имат проблеми. Този човек има проблем. Аз лично съм виждал сигнал от ДАНС към прокуратурата за това, че той е лобирал по начин, който изисква проверка от прокуратурата. Така че назначаването на този човек на позиция, която е свързана с разпределението на 8, над 8 милиарда лева годишно, е проблем. И ГЕРБ и ДПС това нещо го знаят. Отново аз лично миналата седмица съм наредил да бъде изпратен до Росен Желязков точно този доклад, за да бъдат информирани и да знаят за кого става дума. Второ, договорките с ГЕРБ винаги са били едни и същи. Аз съм го казвал много пъти, че ние трябва да имаме съгласие хората, които се назначават, да бъдат приемливи от двете страни, в смисъл, че няма проблеми с тях. Проблеми от този тип. Но вчера абсолютно силово, с съдействието на Възраждане, ГЕРБ и ДПС избраха този човек. Защо е важно това? Не само заради конкретните възможности за злоупотреби в здравната каса, които ние трябва по всякакъв начин да предотвратим, а и с това, че беше демонстриран един начин за вземане на решение, който може да бъде изключително опасен, бих казал даже фатален за развитието на България, ако той бъде приложен в следващите дни и седмици, когато ние очакваме гласуване по Конституцията, когато очакваме избор на състав на антикорупционната комисия, както и на регулаторите в България. Така че този начин на вземане на решение е абсолютно неприемлив по отношение на това, което предстои на България през следващите седмици. Това, което не знаете, сега го казвам ясно за първи път, е, че от две седмици ГЕРБ вече бави приемането на правилата за избор на състав на антикорупционната комисия, което е ключова в борбата с корупцията. Преди два дни имаше обаждане от Европейската комисия, която поиска среща, за да попита защо се бавят тези правила. Така че нека да го кажа ясно. Или ГЕРБ ще се върне обратно по пътя, по който тръгнахме, с подготовката на законите, които трябва да се приемат, с изпълнението на управленската програма, или ние през последните две седмици сме се отклонили в грешна посока. Така че това е залога, който има, и за това и емоциите са малко по-високи, отколкото би трябвало да бъдат на пръв поглед. Като казвате емоции, вчера лидерът на ГЕРБ каза, че ще крепят това правителство, докато им издържат нервите. Колко ще издържат вашите нерви? Както виждате, аз съм доста добре с нервите. Изобщо не ме интересуват древните заяждания, древните провокации, които са всекидневни. Това, което ме интересува, е дали вървим в правилната посока. Вчера много ясно се видя, че има опасност да тръгнем в грешната посока. И тук сме абсолютно единодушни. Вчера говорихме с ръководителите на парламентарната група на Продължаваме промяната и Демократична България, че ние трябва да се върнем обратно в правилната посока. Ако това не стане, това правителство няма смисъл. Нека да повторя отново. Правителство има, защото има парламент, разбира се, но и обратното е вярно. Този парламент го има, защото има правителство, което бута нещата в правилната посока и трябва да работи координирано с парламента. Това значи, че ако ГЕРБ не започне да изпълнява това, за което сте се разбрали, вие бихте подали оставка, да го кажем в прав текст. Аз много пъти съм казал, че единственият смисъл това правителство да работи е, ако България се движи в правилната посока. Ние сме на една ръка разстояние от Шенген, ние обаче трябва да продължим да работим за българските граждани. Какво означава, например, антикорупционната комисия да бъде напълнена с хора като този, който гласувахме вчера? Това означава ние да превъртим играта отново и да се окаже, че хора с съмнителна репутация, с съмнителни качества,
се опитват да управляват България. Ние в това няма да участваме. И само последно, казахте, че ГЕРБ бавят с 2 седмици състава на антикорупционната комисия. Вие какъв срок поставяте, защото очевидно се намирате в положение да изчаквате как ще реагират и ГЕРБ, и ДПС. Дайте срок, до еди кога си правим това или ние си тръгваме? Първо не става дума за състава, а става дума за правила, да, по които да се избира този състав. Второ, това, което е много важно, тези правила, ако бъдат правилно формирани, така както очакваме всички да имат ясен, прозрачен процес, независима оценка, те трябва да се приложат за състава на всички регулатори, които те първо ще се избират. Така че тук не става дума само за един заместник управител на касата, не става дума само за антикорупционната комисия, въпреки че тя по себе си е изключително важна. Говорим за това как ще се развие България през следващите 10 години на базата на решенията, които ще се вземат през следващите 1-2 месеца. Не отговорите за срока, който за себе си, какъв поставяте. Аз не давам срокове, това, което искам да знам е, че се движим в правилната посока. По ваша оценка, господин Денков, работи ли Министерски съвет общо и координирано по всички въпроси, тъй като вече двама министри нямате доверие към тях, към Калин Стоянов и към Александър Йоловски. Т.е. Министерски съвет работи ли общо и слято и така както трябва за държавата, и сяло ли с под контрол на вас също така? Това е втори въпрос, може би. Благодаря. Това, което няколко пъти съм казал, няма промяна. Това, което следя, е министрите да си изпълняват задълженията в техните министерства и да си придвижват задачите по управленската програма. И в двете министерства това се случва. Условието, което съм поставил на министър Стоянов, е, че трябва да има ясни резултати от разследването по отношение на насилието. Информацията, неофициално, която той ми даде, е, че има напредък там и че можем да очакваме решителни резултати. Отношението към него, както съм казал, зависи от тази проверка. Бихте ли казали, след като казвате, че има проблем с избора на подуправител на здравната каса, ще бъдат ли предприети някакви мерки и действия или ще препоръчате ли на Продължаваме промяната Демократична България да направят нещо по въпрос? Не, аз го казвам към ГЕРБ. Ние очакваме от тях да го оттеглят. Да? Това е техен проблем. Те са го създали, те да го решат. Господин Денков, вчера стана известно, че неофициално е имало все пак договорка между вас и ГЕРБ. Вие получавате управителя на здравната каса, ГЕРБ получава подуправителя. Склонни ли сте вие да оттеглите вашата кандидатура, за да има някакъв баланс и съответно да бъдат назначени съвсем други хора на тези постове? Нека да обясня отново нещо, което много пъти съм казвал. Това, което ГЕРБ се опитва от самото начало, е да работи на квотен принцип, тези бройки на нас, тези бройки на вас и да назначаваме който искате. Това, което от самото начало сме казали с Мария Габриел, е, че това няма да стане. И че начинът да се реализира това сътрудничество в управлението е като лицата, които се избират, бъдат приемливи и за мен, и за нея, така че ние да знаем, че няма да има лица с съмнителна репутация и които могат да тръгнат да правят неправилни дейности. Айде така да го кажа. Така че вчера това беше нарушено. Ако има проблем с който и да е друг, ако има основателни съмнения, ако има документи за проверка, в които има основания за тях, всеки един може да си тръгне и трябва да си тръгне, независимо от това, от коя партия е предложена.